Уморих се. Уморих се да бъда силен и тази сила да тежи в мен. Колкото и да си силен, идва момент, в който не можеш да носиш на плещите си повече болка и тъга. Болка, която тежи с тонове. Тъга, която те прекършва и чупи клоните ти. Уморих се да слушам красиви думи, които се топят като лед и изгарят като огън. Уморих се от хора двулични, пред теб застават с добро, а обърнеш ли гръб, да усещаш поглед изпълнен със зло. В тези хора много жлъч и завист видях. Затова ще гледам в звездите, за да остана какъвто си бях. Уморих се от умората своя. Уморих се да вървя по пътека от тъга и никой да не намира следите ми. Уморих се от тази самота сред хората. Уморих се от живота, който бързо се изнизва, като пясък между пръстите ми. Уморих се от добрината ми, която ме издига в облаците и почвам да валя оттам, а любимите хора да разтварят чадър и да се оплакват от лошото време. Уморен съм психически.